Няма опасност от преливане на реки и язовири в Шуменско. Всички ученици от 5 до 12 клас и студентите ще се обучават електронно до края на месец януари. Шуменско остава в червената зона по заболеваемост от COVID-19. Подробностите по тези и други новини от деня в следващите минути. Няма опасност от преливане на реки и язовири в община Шумен вследствие на падналите валежи през последните дни. Това показа проверка, извършена по разпореждане на кмета Любомир Христов. Днес преди обяд експерти от администрацията инспектираха критични при високи води участъци по поречията на реките Врана, Камчия, Страшка и Енчова. Въпреки продължителните дъждове, които са от 8 януари до сега, в района имаме 80,5 литра на квадратен метър сумарни валежи. Виждаме, че река Врана е в нормалното си русло, не прилива, доста е под критичното ниво. Река Камчия е в същото състояние. В предни години, тук този район, който се вижда зад мен, е заливан с води. Нямаме приливане, нямаме опасности в неща и в бъдеще. Под критичното ниво е и река Страшка, която минава през шуменския квартал Макак и в предходни години е излизала от коритото си, наводнявайки близките дворове и къщи. Характерното за река Страшка е, че самото име показва, че Страшка, тя в определени моменти може да създаде проблеми, но тя е река, която е водосборни води на района на село Лозило, района на село Белокопитово, където се намират съответните язовири, язовир Белокопитово и язовир Лозило. Язовирите, и двата язовира са доста под кота приливник и в момента те обират скатните води, така че към момента за квартал Макак няма сериозни така опасения за възникне наводнение. Дерето на река Енчова, която минава през град Шумен, е почистено и притокът при тази интензивност на валежите не създава опасности, констатираха при огледа специалистите от общината. Нивото на водата е доста под критичното. Течението, което се наблюдава към момента, е много ниско, така че към момента не се очаква близко бъдеще да има тук наводнение. От началото на валежите няма подадени сигнали и за активирали се свлачища на територията на община Шумен. Всички подробности по темата гледайте в рубриката ни още от деня веднага след емисията новини. Обстановката на територията на област Шумен е спокойна и няма сигнали за критични и аварийни ситуации. В резултат на валежите през последните два дни съобщават от областната управа. По разпореждане на областния управител професор Стефан Желев се осъществява постоянна връзка с ръководителите на институции и общините за набелязване на допълнителни превантивни мерки при необходимост, ако настъпи осложняване на метеорологичната обстановка. Всички язовири на територията на областта разполагат с достатъчно ретензионен обем за вливащите се в тях води. Това информират от регионален отдел Североизточна България към главна дирекция надзор на язовирните стени и съоръженията към тях. По информация на управителя на напоителни системи Шумен, за последните 24 часа притокът в язовир Тича е 1,5 млн. Кубически метра. Към 12 януари тази година в 8 часа общият обем в язовир Тича е 135 милиона 399 хиляди кубически метра. За язовирите, стопанисвани от напоителни системи Фисека, Шумен, Кълново и язовир Нови пазар 1, не се предвижда за контролирано изпускане на води. Река Камчия и река Врана са в кюнето и имат достатъчно обем за поемане на нови количества вода. По отношение на енергоснабдяването на населените места в област Шумен, всичко е нормално по данни на електроразпределение Север АД. Към 10.30 часа няма населени места без електричество. За разлика от Шуменско, много населени места в страната бяха наводнени от проливните дъждове през последните дни. Ситуацията вече се нормализира, а обстановката се следи непрекъснато. Наблюдават се нивата на язовирите и където е необходимо се изпускат контролирано. Всички отговорни институции са в пълна координация помежду си и в готовност за реагиране, включително и на сигнали на граждани. Това докладваха на премиера Бойко Борисов министрите от кабинета. Максимално бързо фонда за беси и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат. Полицейските патрули да отиват навсякъде, където има срутище, паднали камъни
или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява, оказва се действие, където има нужда. Следим ситуацията по републиканската пътна мрежа. Съгласно вашите указания, всички областни пътни управления и пътноподдържащи фирми са получили указания и нареждане превантивно да започнат обработка на пътните настилки поради очакваното падане на температурите. Авариите, които оставиха без ток редица населени места, вече са отстранени. Екипите на електроразпределителните дружества са в пълна готовност да поемат сигнали. Към момента няма язовири, които да предизвикват риск за живота и здравето на хората. Министерството на вътрешните работи е в постоянен контакт и координация с всички отговорни институции и екипите незабавно реагират на подадени сигнали. Учениците от 5 до 12 класи, студентите остават онлайн до 31 януари. Разрешават се само практически присъствени дейности, които не могат да се проведат в електронна среда. Това беше решено на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. В началото на заседанието здравният министър докладва, че епидемичната ситуация в страната продължава да се подобрява. По отношение на заболеваемостта, България вече е на 26-то място от страните в Европейския съюз. Като добавим и към тях страните на Балканите, ние сме на 31-во място по заболяемост и сме на 7-мо място по смъртност. Въз основа на направените анализи обаче, здравният министър предложи онлайн обучението да продължи. До края на месец януари няма да разрешим учениците над 5-ти клас, от 5-ти клас до 12-ти клас да посещават училища, а ще разрешим само някои дейности, които не могат да бъдат проведени в електронна среда. Не са минали дори и 2 седмици, откакто малките деца посещават училища и детски градини, така че нямаме ясна картина какво се случва там. Образователният министър потвърди, че на този етап разумното решение е учениците да продължат с онлайн обучението. В момента е разумното решение да ги оставим учениците на обучение в електронна среда. Какво ще се случи след 2 седмици? Дали пак това няма да бъде разумното решение и до кога оставяме учениците на обучение в електронна среда, защото тези в гимназиален етап вече 10-та седмица са в къщи. Нашето мнение е, че трябва поне над 2 седмици до април месец да се върнат част от учениците. Другите противоепидемични мерки също ще продължат да действат до края на януари. Акцент на съвещанието беше и ходът на вакцинацията срещу коронавируса у нас. До момента имунизираните са 14 161 души. Утре очакваме първата доставка от втората разрешена за употреба вакцина на компанията Moderna. Количеството, което се очаква, е 2400 дози, като тази доставка се случва едновременно във всички европейски държави. Следващата доставка е на ваксината на Pfizer, която е на 18 януари, 35 000 дози, след което на 25 около 4 000 дози отново на Moderna, на 2 февруари 35 000 дози отново, т.е. в следващите седмици очакваме доста по-голямо количество. Премиерът разпореди създаване на точен и строг график, както и максимално добра организация за поставяне на ваксините и колкото се може по-бързо повече хора на първа линия да бъдат имунизирани. 50% от учителите в Шуменското второ основно училище доктор Петър Берон са заявили желание да се вакцинират срещу COVID-19. Ваксините, да, нещо ново са и много хора се плашат. Всеки се плаша от новото. Но аз говоря от моя личен опит, защото бях повече от месец в спешното. Аз също като много други хора си мислех, че преди да бъда там, си мислех, че това е някакъв грип обикновен, който ще мине. Той, нали, по-младите хора не ги засяга или леко минава или нещо такова. Но там видях и по-млади хора и по-здрави хора от мен, които бяха в доста тежко състояние. И разбрах, че вируса не минава чак толкова леко, минават, трябва да мина 14 дни и повече, и след това също още слаби. Тоест, видях, че нещата са много сериозни. И от този опит, който натрупах, разбрах, че с лекарите, които говорих там, те казаха, че няма открито лекарство. Някои лекарства повлияят болестта, има някакво подобрение, но като цяло лекарство няма открито. И поради спецификата на нашата работа, понеже ние работим с деца, с родители, с хора, сме постоянно изложени на този риск. Не случайно правителството ни
е сложило във втората група за вакцинация, защото смята, че нашата работа е важна. Директорът само препоръчал на колегите си да се вакцинират, защото вярва на учените, създали ваксините. В училището работят 48 преподаватели. 24 от тях са включени в списъка, изпратен до регионалното управление на образованието. Останалите 50%? Ами, не че не желаят, но имат автоимунни заболявания. Те, както знаете, възрастови състав на учителите в страната, не само при нас, е така доста по-висок. Които, нали, има неразположение към ваксини, а има и хора, които преминаха вече болестта и казват, нека да се вакцинират други хора, защото ние имаме антитела. И това също е логично, нали, нека да ваксините да стигнат до колкото може повече хора. 620 са новите случаи на COVID-19 у нас за изминалото денонощие. Това прави с 515 повече от вчера. По-висок е и процентът на положителните проби, то е близо 8 на 100, сочат данните на Националната информационна система. В Шуменско новите случаи са 29. Най-много положителни тестове има в София 110, в Благоевград положителните тестове са 48, а в Пловдив 47. Активните случаи в развитие на COVID-19 у нас към момента са малко над 63 000. От тях 4046 души са настанени в болници, като 375 от тях са в тежко състояние в интензивните отделения и клиники. Починалите през последното денонощие са 106, което е с 77 души повече спрямо отчетените вчера. Така жертвите на COVID-19 у нас вече са 8232. 2538 души с COVID-19 са оздравели през изминалото денонощие, което е близо 4 пъти повече от новозаразените. Ваксинирани са 688 души и така общият им брой вече достига 14161. Шуменско остава в червената зона по заболеваемост от коронавирус. Граничната стойност е 120 на 100 000 души, а в областта броят на заразените е 180 на 100 000, съобщават от здравната инспекция. Все пак има тенденция към намаляване, тъй като миналата седмица заболеваемостта е била 185 на 100 000 души, но регионът за сега е далече от излизане от червената COVID зона. В шуменската болница са настанени 141 пациенти, като 106 от тях са с положителни проби, 35 чакат за резултати. От интензивно лечение се нуждаят 4, всички са интубирани. Вчера са изписани 24 души, а приетите са 6. За втори пореден ден и днес до 10 часа няма починали пациенти. Дни безсмъртни случаи са били 22 и 31 декември, съобщават от лечебното заведение. От регистрираните през денонощието 29 нови случаи, 17 са от община Шумен, 16 от града и 80 годишен мъж от село Белокопитово. Той и 80-годишна жена от село Пет Могили са най-възрастните заразени. Най-младата е 18-годишна жена от Сушина. Имунолози ще консултират за ваксините срещу COVID-19 на безплатния телефон 0800 14 515, съобщават от Националната пациентска организация. Двама специалисти по епидемиология и имунология ще предоставят безплатно информация за наличните в момента ваксини всеки делничен ден във времето от 9 до 18 часа. На телефона гражданите могат да задават въпросите си за състава на наличните и очакваните ваксини, за възможните странични ефекти, както и за имунизирането на пациенти с различни хронични заболявания. Специалистите са запознати много добре с характеристиките на препаратите, следят новостите и съобщенията за ефектите от приложението на ваксините и ще бъдат на разположение на гражданите. На безплатната телефонна линия пациенти с хронични заболявания могат да се консултират със специалисти в лечението на COVID-19, на диабет, на онкологични и кардиологични заболявания. Помощ могат да търсят и хората, нуждаещи се от консултации с психолог. 24 шуменски фирми са получили разрешение за неотложни плащания от началото на обявената извънредна епидемична обстановка до края на 2020 година. Чрез този механизъм фирмите, които са затруднени да обслужват задълженията си към бюджета и имат наложен от НАП запор на банкови сметки, получават възможност нормално да продължат дейността си. Не се прекъсва разплащането към служителите и контрагентите, както и покриването на текущите разходи. Същевременно към бюджета регулярно се превеждат предварително договорените с НАП вноски до окончателно
окончателното изчистване на натрупаното просрочено задължение. По този начин през изминалата 2020 година шуменските данъчни са събрали просрочени задължения в размер на 1 167 610 лева, като са избегнати налагането на крайни мерки, продажба на движимо и недвижимо имущество на фирмите. Повече от 585 лева от неплатените глоби към различни институции събра офисът на НАП Шумен за изминалата година. Това са глоби на лица, пропуснали да платят задълженията си към органите на съдебната власт, КАТ, общини и други. Най-много от 226 845 лева са събраните суми за просрочени глоби към органите на МВР. Строителството на пречиствателната станция за питейни води в Шумен върви по график, съобщават от ВИК дружеството. Изпълнителят работи успоредно по няколко обекта. В най-напреднала фаза е изграждането на заустващ колектор, като предстои старта на бреговото заустване. Стойността на новата пречиствателна станция за питейни води е около 21 милиона лева. Строителните работи започнаха на 7 ноември и се очаква да завършат в началото на 2022 година. Модерното съоръжение ще бъде изпълнено в съответствие с одобрения инвестиционен проект. Средствата са от оперативната програма «Околна среда» с съфинансиране от Кохезионния фонд и Република България. Капацитетът на пречиствателната станция е 450 литра в секунда при нормален режим на работа и 600 литра в секунда при форсиран режим. Към нея е предвидена модерна лаборатория, която денонощно ще контролира показателите за качеството на питейната вода. От общо 71 горски пожара, 64 са предизвикани умишлено или от небрежност при боравене с огън, съобщават от Североизточното държавно предприятие. Най-много огнени стихии са вилняли на територията на горско стопанство Варна – 19. Огънят засегнал 1323 декара с гори, като най-много опожарени площи има в Шерба, Шумен, Бълчик, Генерал Тошево и Варна. При върхови пожари са изгорели напълно 70 декара Борова гора над квартал Дивдядово в Шумен и 7 декара в Генерал Тошево. Три от пожарите в Североизтока са били умишлени, а при 53 причината е небрежност при боравене с открит огън, като най-често огнената стихия тръгва от запалени стърнища и пазбища. Близо 1300 горски пожарникари и доброволци са се включили в овладяването на пожарите в Североизтока, като повечето случаи бързата реакция и минималните щети са благодарение на сигналите, които гражданите подават на национален телефон 112. Полицейски служители от Каолиново разкриха извършителите на домова кражба буквално за минути, съобщиха от пресцентъра на шуменската полиция. Малко след полунощ на телефон 112 е подаден сигнал за кражба на 4 моторни триона от частен дом в село Гусла. Крадците са проникнали в имота на 37-годишен мъж през отключена врата на стопанска постройка. Сигналът веднага е бил предаден на полицията. Точно в този момент един от тях е работил по осигуряване безопасността на движението в село Браничево. Униформените извършвали проверка на оборудването на лек автомобил с шуменска регистрация, когато получили сигнала за кражбата на моторните триони. В багажника на автомобила полицаите видели 4 щилки. В автомобила са пътували трима мъже на 30 и 47 години от село Пет Могили, както и 36 годишен мъж от село Радан Войвода. Те са били задържани на място. Работата по образуваното досъдебно производство продължава. Намаляват инвестициите на шуменските предприятия в дълготрайни материални активи. През 2019 година общата им стойност е малко над 310 милиона лева и в сравнение с предходната година намалява с 14,5%. Най-голям обем инвестиции в дълготрайни материални активи са направени в промишления отрасъл 142,9 милиона лева, което е с 19,7% по-малко спрямо 2018 година. Следващ по обем на направените инвестиции е сектор селско, горско и рибно стопанство – около 54 милиона лева, като в сравнение с предходната година е регистриран спад с над 12 на 100. В строителството, в закупуване на дълготрайни материални активи са вложени 25 милиона и 500 хиляди лева, като тук има увеличение с около 19% в сравнение с 2018. Отчетено е нарастване на направените инвестиции за закупуване на земя и машини, производствено оборудване и апаратура,
като увеличението на относителните им дялове спрямо 2018 година е с по 0,9 пункта. През миналата година фирмите са инвестирали повече в транспортни средства, показва още статистиката.